Здравейте, казвам се Стела Ганчева и съм актриса. Към лекар-трихолог ме накара да се обърна факта, че доста дълго време вече не можех да овладея грижите за косата си по начин, по който преди са работили за мен в по-екстремни ситуации на изтощение. Чудесно ме посрещнаха, много дълъг беше първия преглед, защото много обстойно те искаха да разберат какво е състоянието на косата и на скалпа. Прегледаха с трихоскоп и за първи път аз видях отблизо как изглежда скалпа, фоликули, косми и така нататък. Курса на лечение продължи 8 месеца, като той включваше мезотерапия с активни медицински съставки и аз видях първите хубави резултати още на 3-я месец. Разбрах, че е необходимо грижата да не спира. Тоест, веднъж като сме постигнали едни резултати, е добре тези резултати да бъдат поддържани, за да няма регрес. То е същото като да спортуваш. Когато си в добра форма, не може просто да седнеш на дивана и да чакаш тази форма да се задържи. Същото е и с косата.